Бомбер. Коста, хора, съм зле, ми 4 днес ще играем Пиксел супергерой. Носено е само веднъж. Закупено е за 400 лева. И сега чакам така да заради. И да принесу в един нож. Ето го. Може ли по-тихо? Ево отиди от татка, къде скръснеш. Ден и нощ ще гледам сега. Ще го сложа в наблюдаването. Яки, ако не ми хареса парката. Аз не мога играта между другото. Вот. Позумам се на бе. Все едно. Добре, я искам да започвам. Да убежа тия кучи, защото не знам. Това е магнит. Аз само след да играя така. Не. Не съм види. Зараз се прави. Ей, ще се възродя. Или май. Добре. Аз съм мексикански дворец. Да клип от тригър. Сега това не е втората. И какво е Батман? Ясно. Уау, колко едновременно. Да. Вау, това беше много жалко. Остарфет. Мотор. Мексиканец. Значи трябва да има 200 метра. Тоест не 200 метра, ми. 2000 метра. Скочих много да изтъмира. Какъвто по Пиксел. Не, лоса. Ще на вземи и ще на телепорт някъде. Това е нещо телепорт. Не. Магнит. Чакам, че ще става светън. Това е крайната епизод, че не ми харесал и чачата.